виждате колко е симпатичен. Направо разбивач на женски сърца, нали така? Дига ръката, чакай. И първо място, един страшен състезател, който сигурно камерите не са могли да го заснемат и направи нещо, което никой не е правил, освен Стефан Еверц, участва в два манша и то се класира в тройката и в двата. Номер 22, Димитър Грозданов от мотоклуб Симитли. С своя мотоциклет, виждате колко е по-голям от него, мотоциклет Кавазаки с номер 22. Това са пловците, те ще бъдат наградени от най-малкия участник от Самуилово, състезател Валентин Илиев с номер 72. Ще даде наградата на трето място Вангел Тренчев от село Парумай. И едно шампанско. Шампанско даде неговия баща. Трето място, направи му здраве, честито му кажи. Шампанско. Второто място ще бъде дадена наградата от другия малък участник тук, Кристиян Рупелов. Кристиян Рупелов ще даде една награда, едно шампанско, Кристияне, на втория. Втория се казва, запознайте се, Димитър Шимов от град Петрич и той да ти дава награди след време. Нека гледа Митко напред. Честито! Браво на Кристиян! Това е втория и на първо място Димитър Грозданов ще бъде награден от Диего Александров от Испания. Диего ще даде награда и едно шампанско на Димитър Грозданов. Диего е един много добър футболист. Браво, честито. И искам да кажа, че представителите на Лукас България дават своята награда на първия състезател, класира се на първо място, Димитър Грозданов. Аксесуари за неговия мотоциклет на най-добрите масла Лукас. Заповядай, Митко, това са маслата. Да си жив и здрав и 15 септември те чакаме отново на тази стълба да те сложиме. И лепенките Дънлоп от най-добрите гуми за днешното състезание. Отворете шампанското, да видим дали можете, дали сте пораснали за шампанско. Отваряйте го първо, отваряйте. Шампанското не е детско, могат да го изпият с родителите си. Как да дадеш детско шампанско на тези перфектни състезатели? Още една награда за Димитър Грозданов. Спрей за неговата верига. Браво на Митко. Първи на трасето, първи отвори и шампанското. След него третия сега е наред. Точно така, напръскайте го, напръскайте. Пръскайте се по главата. Точно така. Браво! Ай сега пръскайте. Точно така, точно. Браво, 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 браво. На главата си служи малко. Така, може да сложиш и в купата и да пинеш. Все пак купите са екологично чисти. Господин Захов се е постарал за това. Скачайте от награждаването. Браво, момчета, успех и до нови срещи през септември. Запомнете ги добре, че като ги гледам в септември ще пораснат с още няколко сантиметра. И трябва да им купите и нови мотоциклети, родителите да знаят. От какво е? Има една загубена гайка, никелирана, сигурно от някакъв автомобил, мотоциклет или каквото и да е. Някой, ако му липсва, да се обади на съхранение в Александър Кличуров. Ако не, ще стане за азила. Класирането в клас MX 85. 85, ето го. 85. На трето място страшилището в днешния мотокрос с номер 22 Кавазаки Димитър Грозданов. Аз казах, това го е правил само Стефан Еверц да кара два манша и в двата класа по един манш и да печели третото место. Преместете мотоциклета на Грозданов на третата позиция, Кристиян Манчев на втората. Преместете Кавазакито, средата да дойде Антони Иванов.
Трето място, както казах, подредете моторите правилно. Това, което направи Митко Грозданов, е за аплодисменти, за уважение, за както искате го наричайте, но на мен лично ми хареса много това, което успя да сътвори състезателят на публиката. На второ място, след него с мотоциклет Honda, номер 117, Кристиян Манчев от село Първомай. Браво, Кристияне! Кристиян Манчев. И първо място, безупречно с 50 точки, Антон Иванов с номер 73 и мотоциклет Ямаха от град Петрич. Антон Иванов, дългогодишен участник в нашите състезания, къде мотоциклета му се чупише, къде нещо друго ставаше, но днеска безупречно спечели първото място. На третото място наградата ще даде Александър Кличуров от село Самуилово, състезател на Калабак 1952 в същата година, която направим клуба. Сигурно тогава се родил, аз сам 1969-та, да, 69-та е състезанието. Сандо, чухте ли какво му пожела да порасне колко Антон Иванов и да кара още по-хубаво? На второ място наградата ще даде Симеон Велев на Кристиян Манчев. На Кристиян Манчев наградата заповяда Симеон Велев, ето виждате го, рекламно лице на Австралия. Дядо на състезател номер 145, Симеон Велев. Раницата отпред не се носи отзад както я носи Тимок. Браво на Симеон Велев! Изчакай, Кристияне, не бързай. И на първо място наградата на този клас предлагам да даде Антон Изгоренков, ако се намира тук някъде на трасето, защото това трасе, ако още има нещо за неуправяне по него като земя, ще го положим Антон като в мавзолей някъде отдолу под някои от тръпците, които не подлежат на промяна, докато свят светува. Това е Антон Изгоренков, шеф на служба земеделие. Човека помогнал да стартира при отреждането на това трасе и успешно то да завърши. Браво на Антон! Антон Изгоренков на Антон Иванов, първото място. Честито, шампанско, не назад, само напред. И по главите. Давайте да видим кой е по-бърз с шампанско. Донка ще ядеш ли от него? Митка, момент, изчакайте. Момент, приготвяйте го без да го отваряте. На първото място забравих от Лукас. Представете на Лукас. Спрей за верига за Дончевата Ямаха. Отваряй, Митко, какво чакаш? Димитър Грозданов се бави със своето шампанско. Първи Кристиян Манчев. Пръскай, точно. Точно така. Браво на малкия Митко! Браво! Точно така, това е. Ако искате да ви вярвате, вече не им е горещо въобще на двамата състезатели и на третия даже. Митко, вкусно ли шампанското? Смесено с самуилска кал е перфектно. Браво на десните състезатели, вземете вашите купи. Кристиянчо, купичка да гледа дали чупиш. Браво! И предстои награждаването на най-страшния клас на хората, които по зъбите им си личи, че са били щастливи, докато са карали, целите зъби са им с прах.